старомоден. I can't teach you much about social media. Не мога да ви науча на много за социалните мрежи. Or TikTok or Instagram or all those other social media channels. I don't get used to them. TikTok, Instagram, там другите социални платформи не ги използвам. What I see is thousands of people falling into a big hole. Но това, което виждаме, хиляди, които попадат в една голяма дупка. With all this technology stealing their time. И цялата тази технология им отнема времето, където време. For some of you sitting here today, За някои от тези седящи тук в тази зала днес, it will be quite painful because you'll be listening to me and watching the slides, itching to get on your phone. може би ще ви боли, защото ще слушате мен, ще ми гледате слайдовете и ще ви сърбят пръстите да си вземете телефона и да скролвате. Because unfortunately we live in a fast-paced technological world. Защото, за съжаление, вече живеем в един забързан свят на технологии. Kids, we are just passing a law in the UK. В момента в Обединеното кралство приемаме един закон. To follow Australia, Ще последваме Австралия ban all mobile phones in schools и ще забраним мобилните устройства в училище. up to 16. До 16 годишна възраст. Ви отнемат нещата, които ви разсейват с тези следващи обекти, които ги наричаме. So, you'll imagine this. You've just sponsored a new brand ambassador. They've just joined. Представете си, спонсорирате нов бранд амбасадър. Тук ще се включи. How many of you, at the point they've joined, take some time to sit down with them, welcome them to the company? Колко от вас в момента, в който се присъединят, отделят време да се срещнете, да разговаряте, да ги приветствате в компанията? Find a little bit more about them. Да разберете повече за тях. Ask them why they joined. Да ги питате те защо са се присъединили. How many of you do that? Колко от вас го правят? A few of you. How many of you are so excited to get a new ambassador on that you're out the door as quick as possible because you think they might change their mind? Няколко от вас. Добре, а колко от вас толкова много се вълнуват, че се включва нов бранд амбасадър, че веднага излизате през вратата, защото се страхувате да не вземе да се откаже в последния момент? Да не изпуснете. Some of us are. Някои от нас се го правят, така е. So, for me, Да речем, че спонсорирам Мери. the easy part is signing her up as a brand ambassador Най-лесната част е да се подпише да се присъедини като бранд амбасадър. and recommending some products to get her started. И да се препоръчат няколко продукта за начало. That's the easy bit. Това е лесната част. The hard bit Е вече да вкарате в системата. of the challenges and the potential rejection that she might get along her journey. Да подготвите за предизвикателствата или за потенциалните откази, които ще получава в пътя си. So the first thing that I do is get them to understand a few laws about our business. Първото, което правя е да им обясня и да им помогна да разберат някои от законите, по които действа нашия бизнес. And I say this to Mary. И казвам следното на нея. Mary, I know you won't believe this, Мене знам, че няма да се вярва. but some of your closest friends and family Но някои от най-близките ти приятели и родини will lie to you. ще те лъжат. They will tell you they're going to join. Ще ти кажат, да, включвам се. They'll tell you they're going to try the products. Ще кажат, че ще изпробват продуктите. They tell you they're really excited about what you're doing, Ще кажат колко се вълнуват и как те подкрепят това, което правиш. just to make you happy. Само да се усмихнеш. They lie. When you invite them to a meeting, they don't turn up. Но като ги поканите на среща, те не се появяват. When you talk to them about the products, they're not interested. Като говорите за продуктите, те не се вълнуват. So I tell Mary, when that happens, Mary, И казвам, Мери, когато това се случи, will you give me a call and let me know? обади ми се, кажи ми. Now what am I doing? I'm inoculating Mary and letting her know this might happen. Какво правя с това? Подготвям Мери, че това може да се случи. What I'm really doing is trying to prevent her throwing her toys out the pram. А реално това, което се опитвам да направя, е да предотвратя тя да се откаже в момента, в който стане трудно. When this happens. Ако се случи. So a week later I get a call from Mary. Седмица по-късно ми се обажда Мери. Steve, you won't believe it. Стив, няма да повярваш. My sister, Сестра ми who said she'd support me, каза, че ще ме подкрепя. who said she'd try green energy and some of the other products. Каза, че ще пробва зелена енергия и някои от другите продукти. She says no.
Whereas if you hadn't had that conversation, А ако не сте провели този разговор, that could be her on her way out. това може да е момента, в който тя да се обърне и да се тръгне. Because she wasn't prepared for the uneducated to make decisions on information that they don't know. Защото не е била подготвена за това необразованите да взимат решения за информация, с която не са запознати. So where do we start? И къде започваме? How do we start to build Mary's business? Как започваме да градим бизнеса на Мери? For me, it starts with a list. За мен започва с един списък. I get out a bit of paper, or I turn around my iPad or my computer, and I say, what we're about to do could make you a fortune. Вадим ли хартия или обръщам телефона или лаптопа, каквото и да е, и казвам, ето това, което ще направим, може да ти покаже състояние. And I used to have some pads of paper printed, and along the top, Едно време даже си имах разпечатани специални формуляри с малко повече пространство отгоре. would say, this piece of paper could be worth 100,000 euros per year to you. И заглавието гласеше, това листче хартия може да ти донесе по 100 000 евро година. So as they're making their list with me, there's constantly seeing 100,000, 100,000, 100,000. И докато изготвят този списък с мен, виждат постоянно тези 100 000. It's another driver to keep them thinking. Още един двигател и мотивация да продължават да мислят за това. So I say to them, who do you know? And then I put some caveats around who do you know. И така питам ги кого познавате, с кого ще говорите и започвам да обяснявам лодите. So Mary, who do you know? Мери, кого познаваш? Who do you know who is always pleading poverty? Кой се съпотва, че е беден? Who's always skint, got no money? Кой се е безпукната пара и няма нищо? Or who do you know when you go out for a party celebration and it's their round at the bar, they've gone missing? Или кой е този, който всеки път, като се събирате и ако трябва той да черпи, изчезва? Who do you know whose car is held together with gaffer tape? На кого колата му се крепи на тиксо и лепило? Who do you know who always talks about going to Barbados and the Caribbean and ends up going nowhere? Кой се говори как му се ходи на Барбадос, на Карибите и накрая не ходи никъде? Who do you know who's had to cut back on their hours at work? Кой знаете, който е трябвало да намали работата си с намален доход? Who do you know is open-minded and aspirational? Кой е с отворено мислене и с надежда? Who do you know just like to earn some more money? Кой от познатите ти просто би искал да приключи още пари? Who do you know is always moaning about their boss? Кой се опасва от шефа си? Who do you know? Who do you know? Who do you know? Кой? We build a list. Now, this point is very, very, very important. How much does Mary really know about Aquasource and the great products and the earning opportunity? How much does she really know at this point? И така сме съставили списък. Но този момент е много важен. Колко всъщност знае Мери към този етап за бизнеса на Aquasource, за възможността за продукт? Not a lot. Не много. So it's your responsibility as the sponsor Тоест, ваша отговорност като спонсор to hold her hand е да я хванете за ръчичка and help her. и да й помогнете. So this list she's made with you, И списъка, който заедно изготвяте, I would ask her, tell me a little bit about that person. бих попитал, разкажи ми малко повече за този. Great. What's their phone number? Супер, какво е телефона? Let's give her a call now, Нека сега се обадим. whilst you're with her. Докато сте заедно. Not when you get home, А не вие като се приберете, next week, next month, след седмица, след месец, but now. а сега веднага. See, one thing I've learned that's incredibly important Нещо, което съм научила изключително важно. with this industry Тази индустрия and your company и вашата компания is it loves speed. е, че обича скорост. People like to be part of something moving fast. Хората обичат да са част от нещо, което се движи на високи обороти. They want to follow people that are going places. Искат да следват хора, които са се насочили някъде. They want to feel they got support. Искат да усещат, че имат подкрепа.
So it's critical, in my view, that you make the phone call with her to her prospects there and then. Тоест, от ключово значение за мен да проведете този телефонен разговор с потенциалния клиент или партньор още на ниво. You don't always say you're welcome. I might say something like, Mary, let's put 3 or 5 down, give them a call. We'll probably find 1 or 2 that are in, and let's see how we go on. Не знаете как ще протече, така че нека да изберете. Мери, дай да изберем 2, 3, 4, но съвайме сега и да видим как ще тръгнат нещата. Do you ever get, I don't know anybody? Отговарят ли ви някога с думите, аз никога не познавам? Yeah? Okay. Take their phone, Вземете им телефона, spin to the bottom, отваряте в дъното see how many contacts. и виждате колко контакти имат в телефонния указател. Don't know anybody? There's 1,000 contacts in here. Не познаваш никого, 1000 контакта има в този указател. So you've had interaction with these people at some point or other. Тоест, някога в живота си комуникирал с тези 1000 души. Let's give some of them a call. Дай не това да се бъде. Let's start at A. Да започнем с А. Who's your accountant? Счетоводителя, примерно. Кой е Александър? Yeah? And you go A, B. There is so many people out there you can speak to about the great opportunity we have here. И давай по-различен ред. Има толкова много хора, с които може да говориш за страхотната възможност, която се предлага тук. Most of you are afraid of rejection. Повечето от вас се страхувате от отказ и отхвърляне. It's nothing to be afraid of. It's just no. Но няма какво да се страхувате, това е простичко не. Doesn't hurt. Не боли. So, someone showed me my business I'm in now. Do you think I like them or hate them? Човек, който ми показа бизнеса едно време, според вас, обичах ли го или го мразя? I love them a bit. Thank you for showing me. И тогава го обичах и сега го обичам. Благодаря за това, че ме включи. It's changed my life. Промени живота ми. And this is what I really want you to take on board. By showing someone this business, И именно това искам да запомните като усещане, когато включите някого в бизнеса. supporting them, helping them, Подкрепите, помагайте. you can change their life. И така може да промените живота ми. And in today's world, А в днешния живот, it doesn't take tens of thousands. в този свят, дори не са нужни десетки хиляди. For many people around all of Europe, За много хора из цяла Европа, an extra 200-300 euro a month 200-300 евро на месец отгоре would change their life. променят живота. Would you agree? Съгласен съм. So many people are living on the edge. Толкова много хора живеят буквално на ръба. They have more month left than money. Накрая има повече дни, отколкото пари в края на месеца. They're paid on the 23rd. How do you get through the last week of your money? И на 23-ти ден плащат, вече на 31-и са им свършили парите. If you sit with professional people that you consider professional, lawyers, accountants, bank managers, people that socially, economically put higher than you, И дори ако погледнете хора, които мислите, че в социалната икономика са на някакъв по-висок ранг, адвокати, лекари, нещо такова, счетоводители. one of the best ways of building a list with those kinds of people Кой е един от най-добрите начини да градите този списък с такъв тип хора? is to say, Barry, let's play a game. Кажете, Бари, айде да играем една игра. I'm going to put 100,000 euro into a business, and I'm a silent partner. Ще вкарам 100 000 евро в един бизнес и аз съм тихия партньор. You're going to run the business. Ти го ръководи бизнес. Who would make a good chairman? Според теб, кой от двамата би бил добър председател и шеф? Who do you know make a good vice president of sales? Кой би бил един добър шеф по продажи? Who'd be good at marketing? Кой ще е добър в маркетинг? Who'd be good at running the finance? Who'd be the chief financial officer? Кой ще е финансовият директор в тази смислена компания? Who would be the chief technical officer? Кой ще бъде техническият директор в тази компания? Who do you know is good at superintendent level? Who do you know that might be able to run a team? Кой от тях според теб ще може да ръководи екип най-добре? Do you know anybody who'd make a good receptionist? Сещаш ли се за някой добре рецепционист? Who'd be good at running a kitchen? Кой ще се справя добре в кухнята? Who'd be good at taking care of the cars? Кой ще гледа колите? Who'd be good at buying all the technology in? Кой ще се занимава с технологии? So you get this person to start thinking of the people that they probably meet at business clubs. И така, този човек започва да си мисли за хората, с които най-вероятно се среща по бизнес срещи и клуб. Make sense? Има смисъл, не? Yeah.
And if you really want to have some fun, turn around to your prospect and say, this might be a pain or it might be pleasure. И ако искате да се позабавлявате, върнете се към потенциалния човек, който се едно препратите. Да, кажете, може или да е забавно, или да е болезнено. Let's imagine you're getting married again. Представи си, че отново се жениш. Who's coming on the bride's side? Кой идва от страната на вълката? Who's coming on the groom's side? Кой от страната на младоженеца? Let's make an imaginary list of your wedding. Просто един списък да си създадем въображение на гостите на новата ти сватба. In the UK, the wedding planners will tell you В Англия организаторите на сватби ги кажат. the average wedding list is 250 people long. Средно по 250 гости има на една сватба. Then they realise how much it's going to cost. После осъзнават колко струва 250 гости на една сватба. And people start getting cold. И хората почват да режат. Стремглава. Okay, excuse me a sec. Let's give you a few scripts that you might be able to use. I covered some of this last time, but I think it's important to cover it again. Дайте да ви споделим няколко сценарии, които вие може да използвате. Първо да ги споделим, да ги повторя. So, if you've heard this before, remember, repetition is the mother of skill. Това сте го чували. Повторението е майката на знанието и на умението.